Аплодисменти за двата отбора финалисти. За почитателите на футбола, бързам да кажа, че този двобой се играе в нормалния отрязък от двата време на 45 минути. Уважаеми приятели на футбол, уважаеми гости на стадион Тича, при равенство на резултата се изпълняват директно туспи. Отборите на Венковски Бяла в зелени екипи и състава на Поморие в черни екипи. Главният рехърнавач Антон Генов, помощници Никола Джугавски, Никола Ангелов, четвърти съдия Цветан Кръстев, а делегат Румен Вичков. Това е техническият апарат, който ще се грижи за доброто протичане на тази среща.